За пореден ден ние излизаме на площадите и се борим за промяна. Днес сме повече, по-обединени и по-силни от всякога. И няма да отстъпим, докато не установим справедливост. Тази година се навършват 144 години от Априлското въстание. Подвигът на онези храбри българи ни мотивира да защитим справедливостта днес. Нека не забравяме тяхната саможертва и отстояваме ценностите, за които са дали живота си. Независимост, честност и справедливост. Ние не принадлежим на политическа партия и не желаем да сме роби на чужди интереси. Борим се срещу алчността, която е отровила сърцата на управляващите. Алчност, която ни принуждава да се превръщаме в изгнаници, които търсят нормални условия за развитие. За нас конкретните лица, партии и организации нямат значение. Това, което ни вълнува, е дали те имат волята да помогнат за установяване на справедливост в България. Нашата битка е за ценности. Ние не чакаме намесата на големите сили, защото трябва да спечелим тази битка сами. Ние ще установим законност в България. Ние ще отстояваме правото си на свободен избор. Ние ще изградим нормална среда, в която да се развиваме. За това ще се борим. Ще се борим по села и градове, по улици и площади, на граници и плажове, по гари, летища, църкви и паметници, пред министерства, банки и телевизии, докато не изкореним алчността и не извоюваме справедливост.